изба днес. Хора, няма лъжа, няма измама. Започва мармалад. Да, и ако щете, вярвайте, но днес тук ще се случват направо страшни неща. Да, бе. Да. Така, имаме специална изненада за вас по случай 1 април. Лъжеш. Престани, молите се. Замесен е лично Митко Павлов. Много хубаво ще бъде. Аз това нещо не го вярвам. Така. Митака е направил абсолютно луда класация в топ 10, е събрал най-емблематичните български лъжи, казвани ever. Ей, тук що станаха 11. Е, стая, станаха 11. Ни малко прекаляш вече. Така, имаме и супер включване от Алекс Ковач. Знаете, че по-добър в интериора от него няма и днес ще го докаже с една супер-супер-мупер спалня. Аз докато не легна в нея, не вярвам. Аз трябва да легна и тогава ще вярвам. Ама ти не знаеш до кой ще легнеш, ако не. Ти се близо ще ли спалня, ама не знаеш. Освен това сме поканили гости. Да бе, поканим се. Ами стани бе! Така, двама са при това. Не, това е голяма етап вече. Двама, ма етапи ще се. Сериозно. Изнервяш. Мъж и жена. А корабчето тук плува ли? Мъж и жена. Лесно да знаеш. Наистина са абсолютно много, много, много готини. Е, почти ти повярвам. Да. Е, толкова тя е шеметно красива. Той е царят на парите. Верно ли? Абсолютно вярно. Няма какво обаче да обяснявам. Направо гледайте. Айде, дай да видим. Айде. Айде. Ако искате да изплакнете очи, не хабете водата. Специално за вас днес тук дефилира по усмивка самата Венета Харизанова. Топ моделът и актриса обиколи целия свят, но в този миг пристига в Мармалад, за да докаже, че в деня на лъжата краката са дълги. Той е усмихнат. Говори много бързо и много лесно се пали. Дали и днес над студиото ще се извие дим или всичко ще е пари и рози, ще разберем след секунди. Специално за ценителите на свежите лафове и гениалните заключения днес тук е финансистът и виден общественик Владимир Каролев. Красота и аплози за Венета Харизанова! И мани-мани за Владимир Каролев! Ей, заповядай! Толкова хубаво, че сте тук, че сте ни на гости. Искрено! Здравей, прекрасна Венета, как си? Здрави, добре съм. Много, тук ли си, там ли си, къде си? И аз съм като тебе, тук, то там. Да, имаме си много емоционален гост в лицето на Вайл Каролев. Значи, това е най-емоционалният човек по българските студия. Никой няма да забравя как се скарахте вие с Соня, шефа на КНСБ за пенсиите. Помниш ли си ти? Помня се, разбира се. Да си спомням. Нали няма шанс да вземеш и си тръгнеш от нашото студио? Том ти си водиш, ко няма. Благодаря ти много. Но трябва да ти кажа, че вашият спор, този за пенсиите, намери много широк отзвук по света. Наистина, наистина. И дори стана така, че влезна в филмовото изкуство. И абсолютно сериозно, виж всъщност за какво става въпрос. Гледай. Какво ще желаете, господа? Според теб, един български пенсионер, какво може да поръча в този ресторант с една пенсия? Времето за отговор изтече, така че аз ще ти кажа. Две кюфтета с максимум 5 препечени филийки и 5 кисели млека. Господинът се смее, защото не е чувал за теорията на Каролев. Благодаря. Ама вие наистина ли познавате Каролев? Владо Каролев? Естествено. Гмуркаме се заедно. Да бе, но не това е важното. Важното е, че господин Каролев има теория, с която българският пенсионер ще прибере всичко, което му се полага. Да, но според КНСБ втората пенсия трябва да остане в НОИ. Нали така? Не. За Каролев. Внимавай с тия мисли. Миналия път 2 часа стоях в туалетната. Червата ми се побъркаха. Въртяха се нагоре, надолу, в кръг, направо като икономиката на България. Ужас. И аз май и нещо... Стискай малко да ти кажа за пенсиите. Някои хора искат парите от фондовете бодро да отиват в НОИ. Не трябва да правят това. А Каролев има брилянтна идея. Страхотна идея. Трябва постепенно да се увеличават вноските в частните фондове. Това е невероятно. Този Каролев направо ми оправи и стомаха. Той измисли и специален сърдечен самомасаж за пенсионери.
като си вземат пенсиите и ги свие сърцето, да се свестяват така. Това искам да го видя. Убихте ме. Убихте ме. Убихте ме направо. Дано да не стигаме така и ние да се свестяваме. Правилно ли са разбрали хората? Концепцията първо, първо икономиката е правна, но сценаристите, който го измислят, това е гениален. Наистина. Да. Така е. Нина. Така. Ево, Нина. Ево, Нина. Браво, аплодисменти и за браво. Нина. Холивуд е в нас и ние сме в Холивуд. Особено когато започва. Я кажи на тия хора. Хора, приготвили сме си много въпроси за вас. Има въпроси за Владо Каролев, има въпроси за Нета Ханирзанова, но на въпросите, които са свързани с Владо Каролев, Вени, ти ще трябва да отгатваш истина ли се лъжа и обратно. Нали? Върха на сладоледа. Да, да, точно така. Започваме за ето сега, за да ти е още по-трудно, започваме с Владо. Чакай да видя какво знам за теб. Като ученик Владо бил... Нема да казваш всичко. Да. А, добре. Само половината. Само хубавите неща. Само хубаво, добре. Внимавай, защото мога наистина да си тръгне. Така, като ученик Владо бил солист на детски хор Добри Христо във Варна, а първият хонорар, който е изкарал, бил от едно турне с хора в Одеса и Кишинев. Истина или лъжа? Не, гледай как са. Са силно е лъжа. Верен отговор. Верен отговор. И лъжа. Искам глас. Чакай, викам, защо ми изненадаше. Лъжа. Горно до, как го взимаш? Я да се глеждам да видя реакция, да знам отговор. С това моят дрезгав глас, аз до ми не мога да стигна ти пък. Нали, толкова. Като солист, прече, да. Добре, като беше малък, за какви заявки даваш? В смисъл, с какво така се справяше най-хубаво, най-добре? С луди игри. Така ли? Да. Математиката тогава не ти беше никакъв приоритет? Ми не, бях добър ученик, но повече гледах да се забавлявам. И поне съм израснал в строежа на квартал Младост, винаги имаше новостроящи се блокове. И дубки съответно. И играехме много на фуники и бях най-добрия в играта на фуники. Защото бях наистина на... Понеже аз имам някои страхове, например страх ме от тъмно. И то от тъмно в мазе. И сега като влизам в мазе гледам да светне. Но на мен е страх от високо, поради което като играх на фоники минавах през от етаж на етаж и, ага, и по този начин винаги и минава в гърба на да, и затова много добър. Също внимателно въпрос е от живота на мен. Като ученичка Венета имала страхотен стимул за добри оценки. За всяка шестица е давали по 6 лева, а за всичко под петица тя дължава пари на техните. Истина или лъжа? Икономически подход. Истина. Грешен отговор! Ти така ли твоите деца ги знаеш, бе? Между другото, аз за това се замислих. Аз имам две деца и като бях малък, най-голямото ми хобе на мен е да чета книги. Съм чел всеки книг, чето на големи глупости. Но повечето пъти, като четеш много книги, четеш интересни неща. Една книга, която бях чел, когато те бяха малки, е, че трябва да ги възпитаваш с стимули и с наказания. И бях въвел една точкова система, която не беше само за оценки, по-скоро за дали си оправили тази леглото, дали те си измили зъбите без майка им или аз да съм им казал. И тази тема работеше. Събираха си точките, след това се превръщаха в пари. Стига, и си избираха какво си искат. Това да между другото ще го пробвам да го направя. Да. Това звучи много яко. Много хубаво. Да. Обаче сега да, ти кажи... Аз съм далече от родителските, но дано да го запомня. Кажи се, обаче при тебе как бяха нещата? Всъщност, кем ти дава... Не са ти давали, нали? За шестици. Подкупи. Не си спомням. Най-вероятно. Дали си била отличничка и не си спомнеш ли за това? Не съм била отличничка, но междинно. А по какво си имала двойки? По математика. Аз съм от този тип, вървеше ми физика, химия и литература и математиката ми беше смърт. Алгебрата или геометрията? Всичко е. Всичко е. Всичко. Защото на мен пък алгебрата ми вървеше от геометрията. И нямаше никаква логика да имам приедно шестица по физика и двойка по математика. Нямала съм двойки за срока, слабо. А наказваха ли те след това да не гледаш телевизия, примерно нещо такова? Не, но ме наказваха по принцип да не гледам телевизия, защото следях само пред телевизията. И по цяла нощ гледах италианска телевизия и майка ми викше: гаси тая телевизия, трябва утре си научиш. Аз викам: какво ти пука, искам там да хода. Да гледаш. Аз много обичах италианска телевизия. Имах една... Ама нищо не разбирах, разбираш ли? Нищо не разбирам, а седа и си гледам красиви жени, хубави мъже. И така седях си пред телевизията и... Имаше една игра с едни карти, дето гледаха на карти Тауро и така нататък, беше много приятно да предаване. Това много обичам италианско. Да, аз там се научи да броя уно, дуе, тре, клатро, чинка, все и все толкова много вече. Аз съм сигурен, че въпросите, които предстоят, са нищо в сравнение с отговорите, но само вижте рекламите и идваме веднага.
Гледате Мармалад. Тук сме с Венета и Владо. Ето какъв е следващият супер въпрос. Така, много академично. Владо е завършил УНСС с степен магистър по международни икономически отношения. Също така е учил бизнес администрация в университета в Алберта, а днес преподава управление на инвестициите в магистърската програма на City Universe of Seattle. Истина или лъжа? Според мен е истина. Верен отговор. Аз още 20 да си бях наредила, толкова е начетен, че веднага за това казвам, че е истина. Мога ли да кажа, че е полуверен? Защо? Ще кажа защо. Защото, за съжаление, City University в Сиатъл, който е най-големият институт за кореспондентство онлайн и те наречват английски парт-тайм образование, си затвори кампуса в България. Но пък откакто го затвориха 2010-та, преподавам друг университет в Кардиф, Метрополитен. Знаете, че няма празно. Знаете, че няма празно. Не, но до тук... Така, че истина, но е в друг университет. Така, сега. Ти в коя Алберта си учил? В тази в Канада или в някоя щатска? В тази в Канада. И хубаво ли беше? Ами да и не. Хубавото беше, че... Много подредена провинция, най-богатата, защото там е петрол и златото на Канада. В същото време е много скучно. Аз затова и се върнах от Канада. Аз като заминах 91 година, мислих, че емигрирам, макар че отирах с печелена стипендия като студент, магистър, да. Не съм тръгнал да емигрирам, но с така е нагласа тръгнах. На втория месец реших, че няма да остана там. Като завърших две години, ме приеха на работа в Вашингтонски офис на една глобална консултантска компания. И за втори път... Супер, супер! И за втори път реших, че емигрирам. Този път викам, сега ще ставам американец. Тази компания даже ми помогна да получа зелена карта. Обаче, въпреки всичко, постоях няколко месеца и отирах при шефа на фирмата и викам, отворите офис, България не че напускам, и те отворих офис. България, така да. Се върна. Да. Добре. Факт обаче, че по някакъв начин животът ти така е съпътстван, че парите някак си се лепат за тебе. Ами, има пикове слава. Няма такова нещо. Как няма такова нещо. Ами, първо, капитализма е система на проба и грешка. И аз не знам успешен бизнесмен, който да не е фалирал. Сега въпросът е няколко пъти да фалираш по-малко, отколкото да не фалираш. Да. Защото така нашето предаване е позитивно, емоционално и искам да покажем как ти се лепат пари на тебе. Или по-скоро ти как лепиш парите. Затова ще изберем двамата с Иво в едно предизвикателство, което буквално се казва лов за пари. Владо, убедена съм, че никога в твоя живот не си ловил пари с червей така, по този начин. Това са абсолютно истински пари. Сега, не знам, искаш ти първи да бъдеш или искаш той, Иво? Той. Да, да види. Той е тренирал, предполагам. Не, не е тренирал. Не е тренирал. Така си изкарам парите в това предаване. Да, колкото може за, колкото мога. За единица време да изкара. Да. Аз като абсолютната грешка на икономиката за България. Добре, айде Ивчо, 3, 2, 1, старт! После са мене ли си остават? Да. Чакай, това си е много добре, аз не съм сигурен дали да. Справя. Ето, Ивче, това са 30, ама хубаво, от сърце. Не е честно, то ми падна страфа. Мога аз малко да разбъркам страфа. Разбъркай ги, да, подреди ги. Готови ли сме? Айде, Владо, ти си готов, ще трябва да... Ще видим колко си добър, дали ще надвиеш 30 лева на Ивчо. 3, 2, 1, старт! Опа! От първа ръка 30! Давай! Давай само 30! Тук е равно! Чакай! Опа!
Абе, не е лесно, бей! Не е лесно. Какво се случва? 10, 20, 30, 40, 50, 60. Повече! Двойно повече! Това е! Ма това е, защото аз съм лако. Виж, искам целият покан да обърна. Ти някога рима ловил ли си? Не, не съм. Ето, виждаш ли, и без да си ловил, пак ловиш повече кинти. Ето, казах ти аз, че ти се лепа. Оставяме ги тука, за да си продължим с въпросите. Добре. Това е. Добър си, Владо, без пари няма да останеш. Трябва ми нова банкова сметка, просто аз се припълни с пари. Много богат станах. Следващ въпрос. Преди няколко години Венета разбива конкуренцията от красавици в Тел Авив, където става първа на конкурса Fashion TV Become a Star. Побеждавайки точно 1800 жени. Нещо, моя английски ли имаш? Не, не. Истина ли лъжа? Ми тя много конкурс е печелила, ами... Топа не. Истина. Верен отговор! А колко конкурса имаш зад гърба си? Много. Всичките ли ги печелиш? Един не съм. Ето, един ли? Как е това статистика? Те са били 450, поне един. Не, не са толкова много. Ти се явяваш, като прецениш каква е ситуацията или... Не. Просто си отиваш и си печелиш така или иначе. Нещо, този звук не знам какво трябваше да значи. А другия въпрос? Всъщност като ми доскочне и като нещо друго не се случва, решаваме и така да си начешем егото и отивам на конкурс. Абе така е така, света се провежда конкурс, че нещо, оп, айде и го спечелваме. Не точно. Не, този въпрос не беше Мис Европа. Той имаше после скандал, аз ходих да се жалвам. Защо? Казах по телевизията. Зеха този, който не го спечели? Да, взеха ни паспортите. Как така? Аз тогава участвах даже с Алтена Лиева. Аха. Тя беше представител на Турция. Взеха ни паспортите в момента, в който казахме на летището, имаше така сериозен проблем. Се чудихме после някой да дойде да ни спаси и да ни върне обратно. Обаче въпреки това все пак влязахте в... Отидахме там, той накрая се оказа не е легитимен. След като имахме примерно 10 дни, подготвихме репетиции, хореографии, изведнъж се започна някакъв ужас. Тоест, какво да ти кажа, единственият конкурс, който не си спечелил е нелегитимен, нали така? Всъщност той не се състоя на финала. Ето, виждате, значи всички си ги спечелила. Значи си ги спечелила. Да. Молодец. Идваме си момиче, която спечели всички. Да, просто ми стана интересно. Мъжете, с какво ги впечатляваш повече? С титлите, които имаш или с страстни погледи? То си личи според мен. И според мен, али тук не трябва. С кое? Страстни погледи. Мъжете, с какво ги впечатляваш повече? С интелект. Нямаш го този верен отговор. Да, бе, сега нататък за Владо. Над 20 години Владо има повече от 2500 публикации в печатните и над 1200 в дигиталните медии. А първите си материали публикува в легендарният вестник Демокрация. Истина или лъжа? Сега ме убихте. Че пише, ама... Пише? Толкова много. 1200. 2500. Общо 3700. Да, залагаме на истина. Верно! Може да ни е застанал информацията, защото ти да си върнал... Много ни е застанала, да. Първо аз съм завършил, освен на ВИИ Карл Маркс, освен на международни икономически отношения, имаше един факултет по икономическа журналистика. И като завърших, се чудих дали да влизам във външно търговско дружество или в вестник, но започнах във външно търговско дружество. Тоест, имам някакво образование в областта на журналистиката и почнах да пиша. Първо, като бях студент в Канада, това е типично за англосаксонски университет, имат университетски вестници. Там ми беше много трудно, защото английски език тогава не го знаех толкова добре. И като се върнах в България, продължих да пиша, имам между другото много повече от толкова публикации. Майка ми, Бог да прости, като беше жива, си ги събираш. Аз никога не съм ги събирал. Еми, защото още много ти предстоят, ако ти си знаеш, че няма. Не, това за мен не е толкова важно колко публикации имам. С кой свой принос се гордееш най-много? С Александър и Виктория Каролев. О, да. С моите деца. Много се готвим, наистина. Аз съм имала удоволствието да снимам дъщеря ти, но за сина ти знам само прекрасни неща. Тъй като той не е тук, доколкото знае. Ами, той е където твой колега в Лондон, но няма да е вечно там. Иска да се пребере да живее в България, ще го направи.
всеки път, като си дойде в България, много странно, защото винаги си взима възможно последния полет. Обикновено пътува с този полет, който ще кацне в сутринта в Лондон и след това ще е на работа. Но той има една невероятна кариера, аз съм много горд с него. Той е единствения, той даже не е българин, той е инвестиционен банкер, единствения инвестиционен банкер под 30 години в света, който е включен в най-престижната класация, наречена The Best 40 Under 40, който означава най-добрите банкери по 40 годишна възраст. Супер, супер, браво, супер! Следващия въпрос. Освен, че прави забележителна кариера на модел в Италия, Венета е и ко-водещ на предаване в ефира на култовата италианска телевизия Рай Уно. Истина или лъжа? Оле-ле. Да. Аз не гледам италианска телевизия, за съжаление. Истина. Верно! Как няма да сме доволни? Чудовата в италианска телевизия. Така красива, прекрасна българка. Те така се радват. Ти понеже казват, че знаеш италиански, аз си извигам след като знае италиански и след като живява в Милано. Да, защо такива снимки? Какви е па много си хубава, какво ти 10 години сте с черната коса. Нищо. Как казва... Но пък Венеция. 10-10. Хубава е снимката, красива си. Моля ти си. Колко време живя в Италия, кажи сега? Час. И до миналата година продължавам да ходя 3-4 пъти годишно, но тогава така имах един период между 3 и 5 години, в който се заседявах по няколко месеца. Но това, което казвате за телевизията, точно тогава трябваше да подпиша договор за някакъв чувал с пари на месец ми беше за заплатата. А ти каква роля имаш там, смисъл в какво предаване беше? Да. Предаването на Паоло Бонолис, което всъщност гледах по цяла нощ, когато бях малка и си мечтах да отида там, но майка ми казваше, че нямам шанс, защото примерно съм била като буфричка. Обаче ти да видиш мечтите се сбъдват, да. Там ми се случи. Но точно в този период трябваше или да подпиша договор за 5 години, защото там никой не иска да подпише с тебе за 1-2 месеца. В смисъл, те те разглеждат като нещо, което ще им донесе пари. Инвестиция. Да, а не просто някой, който ще разходи еднократно. И трябваше да избера между връзката ми тогава и договора и аз избрах връзката тук. Връзката. Сега на по-друг акъл, години по-късно, най-вероятно ще бях заложена на кариерата. Ти в коя рай си била? Дуе. Рай Дуе. Силвия, те това е на Силви Борско на телевизията, нали? Да. Не. Силви виждал ли си го? Не. Ти не си го виждал, но той те е виждал. И когато каза, да, и когато реши да дойдеш в Мармалад след една година, той си го беше приготвил човека от много отдавна, ама ти сега не идваш, защото тук там. И вика, като щом идва, пуснете я на Венета да. Защото. Искам да й кажа нещо. Да, да видим. Бива ли Венета? Откакто си тръгнал от Италия, нищо не е същото. Моля те, Венета, върни се. Ела си обратно вкъщи. Без теб целия остарях. Телевизиите ми се сриват. Върни се. Избери си рай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 9, 9, 6. Каквото поиска. Само си избери рай и е твой, Венета. Скъпа Венета, откакто ти се върна в България, продажбите на нашите гащи просто се срина. И сутиените не вървят, залежаха по складовете, изобщо целият бизнес тръгна надолу. Затова имаме една молба към те. Дали наше рекламно дупе? Може да се усмихнем и ние малко. Бачи! Вени! Господи, от кога не съм те наричал Вени? Виж, сега когато бракът ми с Моника, а Моника Белучи е история, вече мога да ти кажа. Тя е причината твой престой в Италия да беше толкова кратък. Тя просто те видя и се уплаши. Направи всичко възможно да те прогони. Сега обаче съм свободен и ти казвам Ела, за да не дойда аз. Италията ще нарисна много добър. Италия те иска. Той ти го казва Ело. Ело, ама е страшна криза, няма смисъл. Така ли, няма шанс да се върнеш там. Последните 3 години е безумно. Слушай за Владо. Синът на Владо Александър бил един от най-обещаващите тенисисти на България, но в крайна сметка вместо корта и топките избрал финансите и сметките. Истина или лъжа? Сигурно истина. Верен отговор, е? Той човека го каза. Ама не е казал дали е бил тенисист, можеше да е полуистина. Да. Не, истина. Моя син почна да играе на 6 години някъде тенис и беше доста талантлив, доста добър. Обаче в един момент пратихме го, мисля, че беше 5 или 6 клас,
цяло лято беше в Хилтън Хед, една от най-известните академии в щатите за млади такива развиващи се, да. И всъщност, докато беше там, ми се обадиха от треньорите и казаха два факта. Това момче е най-бързо развиващата се групата, обаче същото време и очевидно не тренира по три пъти на ден. Викам, очевидно е това. И те ми казаха, ако искате да направи нещо в тениса, трябва да спре да учи и да почне само да играе. Аз им казах, си помисли и си помислих и реших да не спира да учи. Сашо беше много разочарован тогава, даже имаше рев вкъщи. Обаче след един разговор с Жилия Берберян, който тя може да не си спомня, но аз си спомням, тя ми каза, че това, което се е случило с нейните три дъщери, е чудо. И че наистина шанса човек да успее, било като икономист, било като инженер, било като доктор или юрист, е много по-голям, отколкото като тенисист, защото в света има милиони милионери от тези професии. Да. Казваме милиони милионери. Примерно един добър доктор и в България, като много добър, може да стане милионер. Докато тенисист е 100. Но това много му помогна, защото той сега в Лондон е може би най-добрият банкер сред тенисистите. Бързо развиващия се. И непрекъснато го канат на срещи да играят тенис и това много му помогна. Супер! Да кажем думи, детето си е трудолюбиво. Ние продължаваме с въпрос. В последните 10 години от живота си Венета посетила над 45 страни, но най-дълго време е прекарала на плажовете на Доминиканската република, където всъщност притежава малка вила край морето. Истина или лъжа? Аз защо не съм бил на тази? Ами, пак ти казвам, за първата част съм сигурен, че е вярно. Истина. Грешен отговор. Не, обаче би било още да се кажа. Аз с това ще да ти скажа. Тя ти ти скажа, да. А преброила ли си местата, на които си била? Не. Аз също много обичам да пътувам и много ти завиждам. Аз не съм дебрил също. Защото ние ти следиме профила и от Доминикана, просто най-често ни идват писмата. Да. Просто, може би, най-дълго време, най-дълъг период седя там и то обикновено е зимата. В тези месеци по един месец. Ти, значи, зимата ходиш в Доминикана. Да, зимата на море, лятото на ски. Откъде знаеш? Аз знам, че ти си скиорка добра, нали? Това съм го виждал. А ски ли сноуборд? Тази година нито веднъж. Срам и заразил. Това, че не си ходила ти на ски, по някакъв начин ми дава на мен лека преднина, защото сега, преди малко Владо и Иво бяха в предизвикателство, което беше свързано с хубене на пари, а сега ние с теб ще се изправим в скиорско предизвикателство, защото аз тази година ходих два пъти. И имам някакъв шанс да си помисля, че може би ще спечеля. Сега да накараме ски в студиото. Точно това ще направим. Точно това ще направим. Я кажи на тия хора продължава след рекламите с рубриката Я покажи на тия хора как се пада с ски. Дръжте се здраво, защото идваме. След минутки отиваме директно в Алпите, където Венета и Радост ще се изшускат като за световни. Абе, по-яки ски не бях карала. Ако искате да разберете кои са най-бруталните лъжи, изречени някога у нас, просто стойте и чакайте. Топ 10 класацията днес е Огънби. А той твърдял, че не е знаел за... Ох, миличката тя, винаги толкова абсурдни неща и се случват. Това момиче не се е постарал нещо много да се скрие. Изключително странни са ми тези жени. Тази случка е доста любопитна, но обяснявам си го по следния начин, както почти всяко второ нещо в България, винаги има някаква шуробаджанащина на някакви хора, които ти пазят гърба. Пиноккио! Връщаме се след рекламите. Предаването Мармалад. А това са гостите днес. Усепителната Венета Харизанова и съдкодумникът Владо Каролев. Венета и Радост вече са в изходна позиция за едно лудоски предизвикателство. Ето какво трябва да направят те. За максимално бързо време трябва да се екипират с обувки, ски, каска, очила, щеки. С цялото снаряжение отиват до високата масичка, ето тук, взимат това телефонче и си правят по едно селфи заедно с ските. Всички разбрахме? Вени, нека по-добра победи. Айде. Айде. Три, две, едно, старт!
мене вие сте се договорили да бъдете толерантни една към друга. На мен не излезе като равенство. И на мен. Наистина. Това си беше абсолютно равенство. Така, може ли аплодисменти за две? Много хубаво си ги набрай. Абе, по-яки ски не бях карала. Нали, но по-хубаво не беше ходила. С отворени шраймери. Добре, обещани, че следващата пак на ски в Мармала ще ходим. Айде. Така че моля поклон за нас. Бяха много добри. Ти си моите много ски другарца. Ама виж колко бързо се обуваме. Да. Добре, дай да ги свалим, че имам още две-три неща да питаме. А, още? Имам още да питаме, да. Това го възприемам аз като мой личен рекорд, да ти кажа, защото не съм зле. Това беше толерантност по-женски. Да, но отвени. Може всичко да бъде толкова едновременно. Продължаваме обаче на спортна тематика. Преди три зими Владо извадил голям късмет и благодарение на опита си като дългогодишен сноубордист, успял да се измъкне от голяма снежна лавина в планината. Истина или лъжа? Че сноубордист се за лавината не съм чула, ама казваме истина. Верен отговор. Браво! Това, между другото, аз знам, че си луда глава, даже си се удрил в дърво, докато си караш ски или сноуборд, не знам, и било адски тежко. В смисъл, имал си пирони и е било много лошо. Имах и даже един още ям. Първо, да, веднъж съм затрупан в лавина, от лавина, но не в България, в Австрия, но беше от тъй наречите прахови лавини, които не са толкова опасни и успях сам да се освободя от тази лавина. А иначе, при какво много... Какво си мислиш, като си в лавината? Ами, сплаших се, какво съм си мислил. Ами, не знам. Много ясно. Минали ти в главата, убедил съм всичко за децата, за жената. Да, да. Не. А иначе, аз понеже карам предимно извън пистата, преди много години минаха, вече 2006 година, се ударих в едно дърво в района на Банско и се счупиха тази кост на 6 места. Ужасно. Вече тук нямам пирони. Обаче малко преди това пък в Хинтертукс, Австрия си чупих ето този глезен. Стигаме, Владо. И там си имам пирон, че не ми пречи. И продължаваш. Ами, карам по-внимателно, примерно вече не, там къде си чупих глеза на годините си години, там ги чупих на един пайп. Не съм за пайп вече. Да. Пайп за децата. Хубаво, че го разбрахме това. С парашют скачам? Продължавам да карам в гората. С парашют скачал ли си? С парашют не, но съм скачал... То не е скачане, защото се засилваш с ски или с сноуборд. Летял съм с няколко пъти, повече от 10 пъти с параглайдер. И между другото, това е едно от нещата, което искам да почна да правя по-редовно. Да летиш с параглайдер? Да. Защото до сега съм го правил само с тандем. Вол, ти си уникален човек. Чест ти казвам, смисъл, някакси едно от 6 човека живеят в тебе. Знаете ли кой е най-голямата... Това е най-големия комплимент, който ми е правил някой. Това е синът ми, който ме нарича тинейджър столетник. Браво, много готино. Да, много готино. Да, много яко, да. Ти ще ги учиш внуците на всичките работи. Така го предчувствам синът и дъщерята ще превземат борсите и международни територии. Ти ще ги учиш децата на тия работи. Давай. В България Венета е завършила УНСС със специалност маркетинг и менеджмент, а след това заминала за Ню Йорк, за да запише актьорско майсторство. Истина? Или лъжа? За първото съм чел, че е истина. Да. Обаче за второто... Дали учил актьорско? Да. Ми. Ми, истина. Верен отговор! Къде точно се пресичат маркетинга и актьорско майсторство? Значи, че ясно не съм завършила. Всъщност, много, много ми обеднихте биографията. Да, има и други работи ли? Всъщност, истината, че първо заминах да уча в Щатите, в Вашингтонския университет, публична администрация. След това се прибрах и учих маркетинг и менеджмент. След това направих магистратура по маркетинг и менеджмент, полумагистратура по право и чак преди 5-6 години, 6 години вече ми е много бързо мина, това време е ужас. Отидах, така просто, защото се си ме влечеше актьорското майсторство и като излезе на сцена имам някаква сценична треска, забравях си думите. И когато има хора, ето както сега имам много хора, това преди никога не можеше да ми случи, излизам и започвам да мълча. Няма значение, кюто върви, обаче аз не мога да прочета една дума и почва да ми трепери гласа. И това ме мотивира да кандидатствам и така да вие дали ще ме приемат и взех една година за 6 месеца. Да. Ама не защото... Това е както аз опитам да се наспя, да взема 4 часа за 2, нали? Ама аз ги взех от финансова гледна точка. Просто за една година беше ужасно скъпо училището и да живееш в Ню Йорк не е чак толкова ефтино. И затова се напънах да ходя на училище и събота и неделя и така и стана. Много хубаво, че си го направила. Изобщо да не мислим, защото тя гладна наистина няма да остане, особено и пък с четирите езика, които знае.
Добре. Ами, аз тя участва... Питай, питай. Да, че в... си снимала в един филм с Долф Унгрен, а по-късно си била и личен асистент на Джон Траволта във филма Killing Season. Как попадна в тези филми? Да. И какво трябваше да правиш на Джон Траволта? Тук. Сега това е много дълга тема, но в сбит текст помагах да намерят асистенти. Намирайки асистент на режисьора, защото всъщност трябваше да помагам за сформирането на екип, когато се запознах с режисьора, който до ден днешен пък ми стана най-добър приятел, той ми каза, ще имаме проблем с на Джон Траволта асистента, защото той е в много лошо настроение, може да скапе целия филм, пристига от Лондон, сам ще си лети с самолета, много тежък характер е и по възможност асистентът, нали, трябва да е мъж. Нищо нормално така не открих. В повечето случаи имах приятелки, които говореха английски, но... Но не бяха с лек характер. Те бяха съгласни на всичко, да, нали? Особено. След като ги изпратих така да ги видят какво, да, що се случва, ми се обадиха и ми казаха, че съм много джаста праста, че съм тежък характер, бих го издържала и дали мога сутринта да отида да го взема от летището и да съм личен асистент. Аз казах, че имам рожден ден и нямам никакво намерение да... Защото за мен е това един вид, ти ставаш малко като слуга, аз съм много опърничева, смисъл, това е безумно ми е леко. И всъщност ние с него влезнахме в конфликт още на другия ден сутринта. Вече бяхме в жесток конфликт. Той като сциентолог искаше позитивни хора около него да пие само такава вода, препредаваше се през друг човек, примерно водата, имаше 300 изисквания. И примерно ми каза, ще седиш тук до вратата и няма да мърдаш там на караваната. Добре, да е 6 часа сутринта, 7 часа сутринта, 8. И вече в 9 аз съм се вкученила примерно и си отивам и сядам в колата. И този излиза и ме вижда и ми казва, ти откъде си намерила тази кола? Тая кола е по-хубава от тази, дето ме возят на язик, това си е моята лична кола. Е, кова си ти, че карас тази кола? И в същия момент бях снимала корица за едно списание, което да направя реклама, и той седеше вътре и беше излезнал. Не го ли оцели с него? И той ми казва, това не си ли ти? Еми аз съм. Ами ти що си ми асистент, като си селебрити? Аз викам, ами защото така се случи, няма кой да те издържи. И той седи и мига и много се смя. И накрая вика, ти знаеш ли, че аз съм сциентолог? Аз казвам, да, знам. А ти знаеш ли, че селебрити не може да бъде асистент на селебрити според сциентологията? Аз викам, изобщо нищо не знам за сциентологията. И той тогава каза, че сме на равни начала, че ще му помагам, ама няма да ми заповядва и ми се улесни режима. И така се запознах с Траволта. И също така би с един въпрос, Каролев, аплодисменти за Вени. Ти всъщност победи. Защо? Еми защо беше по-добрата в познаване. Знам повече, да. Да. Сега пускаме Венета и Владо в междучасие, а тук идва преподавателят по математика и професор по броене от 10 до 1. Митко Павлов е подготвил тотално първоаприлско топ 10. Ще ни покаже 10-те най-емблематични лъжи, изречени някога в България. Значи гледайте какви неща са се изплещили тук. Просто не е истина. Да, наистина, лъжа е.